Така, в следващите 5-10 минути ще ти покажа как аз качих 25 кг мускулна маса и как ти можеш буквално да копираш стъпка по стъпка моят метод, за да влезеш в най-добрата форма в живота ти. И не само да влезеш в нея, но и да я задържиш. Кой съм аз? Аз съм Ивайло Златков Гочев и направих тази трансформация, която виждате в момента на екраните си, от 65 кг шматка в ляво до 90 кг изглеждайки ето така. И направих цялата тази трансформация чрез 3 тренировки седмично по 40-50 минути, без нито да спазвам тегави диети, нито да следя калории, макроси и подобни глупости. И също така съм помогнал на доста хора да направят абсолютно същото нещо като мен. Мога даже да кажа, че аз мога да направя трансформация на всеки човек, независимо колко малко свободно време има. Защото знам как едновременно да градя мускул, докато горя мазнини. И то с минимално харчене на време и съм го правил не веднъж и не два пъти. Така че ако някой от вас вече иска да използва този метод, който ние тук всички сме използвали, за да имате същите резултати като нас, отидете в Instagram и ми напишете на лично съобщение думата старт, за да видя как по-точно мога да ви помогна. Долу ще има линк към Инстаграма ми, ако някой иска да цъкне и да ми пише. А ако искате да разберете повече за този метод, просто останете да гледате видеото. Така, вижте, много известни хора не ходят нон-стоп на зала, не спазват някакви тегави диети, просто защото нямат време. Известни актьори, бизнесмени и такива всякакви хора, които нямат много свободно време. Става въпрос за хора като Джейсън Стейтъм, Райан Рейнолдс, Брад Пит, Ивайл Гочев, всички тези холивудски актьори нямат времето да са нон-стоп в залата и да следят макросчета и такива глупости. Затова всички ние използваме тези три правила. Ние нямаме време да прекарваме по час и половина-два на тренировка в залата по 5-6 пъти седмично. И това не е нужно. Три тренировки за по 40-50 минути са напълно достатъчни, ако знаеш какво правиш, когато отидеш в залата. Второ, ние нямаме нужда да броим грамажи, калории, макроси и всички тия глупости, защото човешкото тяло ни дава цялата необходима обратна връзка, дали сме на прав път или трябва нещо да се промени с храненето или с тренировките ни. Просто е важно да умееш да разчиташ сигналите, които ти дава тялото ти. И трето и последно, ние не изпадаме в никакви крайности. Нито живеем в фитнеса и тренираме нон-стоп, нито се лишаваме от любимите си храни, нито се тъпчем с безвкусни сухи храни като пиле рис. Подобни режими тип казарма работят за точно 2-3 месеца. После ти омръзва, отказваш се и се връщаш от начало. Как аз открих целият този метод? Така, цял живот аз съм бил клощавия. Независимо дали съм го показвал, казвал или не, това винаги от ранна детска възраст ми е развило доста така комплекси и ми е дърпал от самочувствието. Най-трудната част от трансформацията ми беше да си направя самичък някакъв метод, който едновременно и да пасва на заетия ми график и да имам бързи резултати. И сега сигурно се чудите защо е нужно ти да си правиш самичък метод, защо не пробваш някои от известните методи, които всеки говори за тях. Слушайте, просто защото пробвах абсолютно всичко възможно. Наистина всичко. Тренирал съм като бодибилдър по 5-6 пъти в залата за по 2 часа, някакви убийствени тренировки. Ял съм само пиле, ориз и картофи и броколи, човек, гадните броколи. Правил съм го това не бачка. Точно, както казах, 2-3 месеца не пасва на графика ми, просто защото тогава, по това време, когато го правих, бях в Холандия с брат ми, бяхме отворили строителна фирма, няма да изпадам в подробности, имах много заед график. Това не работеше за моя заед график. След това съм пробвал някакви кросфит тренировки, които бяха много интензивни, трудни и се виждаше мега малко прогрес. След това съм пробвал някакви калистеники, някакви лосчета и такива работи. Там нямаше никакви добри упражнения за крака, цял живот хората, които не тренират крака, мъжете в частност, които не тренират крака, са им били много смешни, нагоре да си някакъв мускулест, а пък краката ти са ти като на кокошка. Тъй, че не. И съм пробвал някакви домашни тренировки без никакви дъмбели, без нищо, просто с теглото на тялото, не виждах почти никакви резултати. Просто наистина положението беше проба, грешка, проба, грешка. По същия начин беше и с храната. Просто съм да ям мега чисто, както ви казах, също така съм пробвал и да бълквам с някакви захарни работи, дюнери и тем подобни джънк фудове. Първо, че беше много вредно, аз се чувствах отвратително, и второ, че качвах много мазно и много малко мускул. Тъй, че наистина съм пробвал абсолютно всичко възможно и просто проба грешка, открих методът, който аз самичък създадох.
И точно със същия метод качих 25 кг мускулна маса. Прилагал съм го при десетки хора, това са още примери. Всеки, който беше сериозен, влезе в най-добрата форма в живота си. Това не е късмет, не е ген, методът ми просто работи. Всеки може да направи пълна трансформация по абсолютно същия начин. Ако искаш да разбереш как точно мога да ти помогна с прилагането на всичко това, пиши ми думата старт на лично съобщение в Instagram, за да ти дам повече детайли и да ти разкажа как можем да напаснем моят метод с твоя начин на живот и с твоите предпочитания. И вижте, независимо дали с моята помощ или без нея, искам всеки един от вас, който гледа това клипче, наистина да се замисли до кога ще се губи времето и да направи нещо по въпроса. Искам наистина 2027 да е годината, в която всеки от вас прави нещо по въпроса и влиза във форма.